И коста хора, аз съм Иван, днеска ще ви покажа как да направим страшна игра. Значи първо потърсете SCP-087. Тук има някакво място, но добре. Вау, добре. И, брат, това е моето име. Добре. О, вау, страшничко, да, добре. Че единствено ще ни трябва този... Внимание, джъмпскер. Малко ще си намаля звука, поне на 30. Това е толкова достатъчно. Добре, това е той. Добре, това е той. Добре, нека да видим какво ще стане сега. Вау. Доста, брат, джъмпскерва. Ти умираш? Умираш. Значи добре, умираш. Има тук умрелия. Да. Брат, спри да ме гониш! Спри, бе! Стоп. Добре. Ето сега спряхме. Ей, тука. Второ, ще ни трябва страшно небе. Добре, значи Scary Sky трябва да потърсим. Ето тук има разни небета. Вау! То забрах как се каже. Ето и тук още на SCP-087. Точно, това ни трябва. What the... Чакай, че това... Вау! Наистина си страшничко. Вау, доста е страшничко. Добре, май вече се научих как да правя хорор игри. Играта ще я кръстим Content Deleted. И нека сега да видим. Ще бъде много по-страшно от преди. Има тука. Не. Моля те, спри да ме гониш, тъпанар, мръсен, долен, деба, пита майка и паразита ти, деба. Не си ме изплаши вече. Вау. Спри са. Толкова... What? О, брат. What? Сега нямаше джъмпскер. Това е направено яко, нали? Така да се джъмпскер. Вау. Значи само джъмпскер. Наистина искам то да спре най-сетне. Къде му е лицето? Къде ти е лицето, тъпанар? Брат. То му се покрива лицето. Гледай как му се покрива. Я чака от сянката. Вау. Окей. Нека да... Ще бъде трудна игра. Добре. И после само единствено ни трябва някъде страшна къща. Добре. Не просто къща. Да даваме малко надолу. И достатъчно. Малко нагоре. И толкова е достатъчно. Ако бъде хаос. И сега ни трябва няколко къщи. Класик хаос. Къде по дяволите там горе я сложила? Деба, майка ти, паразити ти, деба. Това е трудно, да, наистина. Окей. Сега нека да сложим тук. Какво ще стане? Я. Да, тук ще е идеално. И тук може той да влезне. Обаче единствено ни трябва и такова и гора ни трябва. И затова Scary Forest. What? Да, там е идеалното място. Не чак там. Окей, става. Добре. Чакай, че тук толкова е достатъчно.
И ние... What? Мисля, че тук има някакъв нуб. Я дай надолу да видим. Какво има тук? О, ма не. Та гора не ни трябва. И надявам се всичко да сме го направили както трябва. Добре, плей. Окей, къде е той? О, его. Брат, той прескочи прозорец. Добре, мисля това да е играта. И... Надявам се добре да съм го направил това. Само единствено се абонирайте за канала. Ако още не сте, да натиснете камбаните, да харесате видеото, да го споделите и да пишете едно коментарче и айде довиждане.